Тук да минем. Е, сега от тук да изкочим от храстите. Това дали работи? Не изглежда като да работи. И иваме в Южния парк. Все едно е паднала бомба, човек. Тук няма хора, бе. Що няма хора? Добър ден, може ли да ви попитаме нещо? Смятате ли да празнувате 14 февруари? Сигурно. А кое от двете смятате да празнувате? Два в едно ще празнувам. Като всички нас. А вие как смятате да празнувате? С вино, с любимия си. И ще ходим на... води на хотел. Ти ще го водиш на хотел? Ще рождение на вчера. О, две в едно, браво бе, умно момиче. И тя плаща. Да. Търси ли си втори приятел? Аз съм женен, спокойно. Аз съм изиграл мача отдавна. Извинете, това беше професия орнитолог, нали така? Как да не ни направи впечатление този огромен обектив? Нищо нямаме такъв обектив, бе, ме така. Много е скъпо, брат. Ще празнуваш ли 14 февруари? Да речем, че празнувам, да. Кое от двете ще празнуваш? Когато кажа жена ми. Наш човек е. А кой от тук има половинка? Ние сме едно тело. Какво ще правите на 14 февруари? Хубав въпрос. Нищо няма правим, какво правим. На университет сме. Къде сте на университет? Медицинския. Intelligent people. Определено Свети Валентин, не. А Трифон Зарезан? Трифон Зарезан по-може. Трудно ли влезе в медицина? Не. Обща медицина. Рано ти е да специализираш. Ще дойде това. Какво ти се специализира? Не знам. Еми не съм. Ти кой е курс? Четвърти. Те са 6 години. Така съм чувал. А ти си 6-та. Да. Какво специализираш? Не знам и аз. Страшно ориентирани хора. А ти не ми каза нищо. Кого ще празнуваш? Ти нищо не знам. Трето коле. На работа. Кой празнуваш на работа? Ама кое от двете? Ми, ние всички просто се обичаме в екип. Какво работи? Програми съм. Там всички много се обичат. И 14 февруари. Ще хапнем в офисе. Ама имате, хапате, пивате. После кодите. На какво кодите? Какъв език? Java. Тя джавата няма ли да умира вече, не? Ма хром, нали спряха джавата? Да, и. Нали продължава съществува? Интервюто приключи. Е, а ти изненада ли го? Може да му вържиш очите, му натикаш в една кола и... Казах си. Тобе, чакай, защото го сецнах с хрома, ля? Само той да се разбира, да. Как се празнува сам Свети Валентин? Тюка Джак. Да не е само с Джако, без бутилка. Как ще празнувате вкъщи, двамата и хулахо? Аз не знам даже кой ден са пада. Го измислям в последния момент. В последния момент на Малдивите не са хора, няма е много високи очаквания. В последния момент ще стигнеш вкъщи. Него. Добре, за Трифон Зарезан, защо не се събереш нещо с приятели да направите кочина? Вторник няма как да е. По-скоро петък. Чакай малко, петък, не е 14. 14 на 17. Майка медицинския школи. Нали, трябва да се работи. Тук ти ли хора, трябва да се работи. Програмистите правим това на два. А мислиш ли, че с финансова гледна точка, енергийна гледна точка и човек ще затегне колана и ще празнува по-ускъдно? Той мъжка тема. Естествено. То сам той сподарява подаръци на себе си. Ама те не подаряват подаръци. Ако човек му се празнува, няма проблем. Който е решил да празнува, ще празнува. Това с финансите винаги ще е проблем. Ти ако имаш много пари, пак ще искаш повече пари. Разбирам го. А ти как ще празнуваш? Вероятно, с жена ми няма много мърда. На здраве, с вино. Не знам, може да има изненади. Може да има изненади. И той е Свети Валентин. Аз да съм му Валентин. Да им подари подарък. Интересно. А това е женския поглед над празника, според мен. А смятате ли, че тежкото социално положение, в което се намира средностатистическия българин, ще повлияе така на начина на празнуване? Не смятам. Винаги може да се празнува, дори в домашни условия. И аз така празнувам с жена си, нищо специално. А кое предпочитате, Трифон Зарезан или Свети Валентин? Свети Валентин. Вашата половинка същото ли смята? Не. Той е по Трифон Зарезан. Напълно го разбирам. Не мисля, че ще повлияе. Малко по-различна вечеря от обикновена. Казвате се на здраве по един малко по-специален начин. И може би някакви символични подаръци. Значи всички сме и ние същи. Да. Абе, важното е да сме живи и здрави. Да, всеки ден може да бъде празник. Всеки ден може да бъде празник. Аз кой обяснявам? Кой му слуша мене изобщо? Бъде? Всичко е монтаж. Ще направим най-яки. Не се притесняй. Ние сме страшни майстори. Нещо като за финал. Много съм стилен, нали? Трепач. Чу ли слънце? Трепач съм. hh.bg. Тримата само аз знам. Ти що не се интересуваш от нещата? Получи по медицина за. Направо. Само шестици. Така се прави, хора. Нека от вас. 8% success rate. Добре, бе. Ще стане. Абонирай се за нашия канал, за да не те пребием. Цъкни палец нагоре, остави коментар, за да не те пребием.